Добрий день, момченца. Значи, днеска съм на почивка с Байганю, мой приятел. Добър ден. И ние сега си купуваме къщичка, ама почивка преди. Ако си чуете, що къща нова си вземаме, защото миналата къща ни взима рахима. Разбирате ли ма? Значи ние и като спим, събуждаме се без ракия. Така не може да се живее. Чакай сега, дай да видим, да покажем на хората. Гледка да видят, бе. Гледка, виж, бе. Ча се снимаме. Готов ли си да се снимаме, брате? Ай. Чао, дядовци! Айде, нека малко снимам нас, я. Ще ги пасем къде ти да тя тя. Идва, чао ги! Чао! Нека бегаме. Къде се скрием? На тази площадка, бързо. Къде са на площадката? Хоп. Идват. Бързо. Нека се малко спусняваме. Те дядовци едва ли ще дойдат тук. Няма и да се посетят да дойдат тук. Ще ги фана. Дядото! Тук има искра. Няма. Ей, маме. Сега ще види. Аре, бе. Много бързо умря, бе. Тъпен димит. Бягаме. Бягай, бе. Ще обвинят за убийство, бе. Бягай, бе. И така, гледкът на... Бягай, бе. Ами... Бързо, бе. То за кой се помисли, бе? Дайте да ти помогна, дай телефона. Ате. Ко стана туз, бе? Ко става, бе, гайс? Ади ба, дядо, стар дядо. Не, бягай. Бързо, бе. Не, бързо, бе. Кръстен, не, това тича бързо. Sorry, guys, видеото приключи. Sorry.